Значи винаги като дойдам на подобно место, оставам без думи, без предварителният концепт, който съм го създал, тъй като съм под силно впечатление на делата, на героизма на тези хора, които се дигнали през 1903 и просто се очудвам, връщайки се в мислите във времето, как тези хора може ли да го направят това, което го направили, тъй като днес нещата са много различни и просто се питам, сигурно и вие се питате, къде изчезна този героизъм, тази саможертва, това българско свободолюбие, тази храброст. На мен не ми се вярва, че сме дошли до тук. И искрено пред вас така мога да кажем, че съжалявам. Не знам къде потъна всичко това, всички тези доблести, тази българска солидарност, в какви интереси потъна, но сметам, че това е друг въпрос. И единствено, което си го задавам сега в момента като въпрос е какво би направил Даме в тази ситуация, с кого би бил Даме, къде би ходил Даме. И само това ми дава надежда в бъдещето, че Даме би бил с нас. Браво! Знаете, че Даме би бил с нас, и с никой друг. Трябва да внимаваме какво говориме, какво пишеме, тъй като историята не служи за майтап. Историята е екзактна наука и не може на мъртви хора ние да им слагаме чужди думи в устата. Това е наистина богохулие, според мен. Но в момента в Македония се случва това. И ево 20 години сме свидетели как не можем с едните исти същи контраверзии да излеземе на край. И все това ни се повтаря. Аз не мога да разбирам наистина каква е тази враждебна, каква е тази сатанска сила, която не спира да се разбереме, тъй като говориме на един и същ език и диалекти, да кажем, и все пак никако не можем да се разберем. И все си мислям, че тази сила е този сърбокомунизъм, опасен сърбокомунизъм, който е внедрен в душите на македонеца, от пропаганда, с насилие, разбира се. Мислям да не говорам, Байпанде достатъчно говореше за историята, но мисля, че този сърбокомунизъм, който сега в момента получава други мутации, някакви мутира в античен македонизъм, като всички монструми, чудовища, като вирус, той мутира и става сега някакъв античен македонизъм, който служи просто само за да останем разделени. И в това положение ние, македонските българи, служиме, не знам защо служиме, но сме мъченици на 21 век. Ние в Македония сме предатели, ние сме най-големите врагови на македонската държава, което е абсолютно невярно. Ние измислихме тази държава. С нашите усилия и нашите жертви тази държава стана независима. От друга страна, тук сме, мога да кажем, постоянно под преследване, тормоз. Има един куп субтилни начини, които службите ги използват и правителството, за да ни тормозат, за да ни остават без авторитет, без пари, да не остават да имаме проблеми с семействата си. И това е един систем, който функционира тия последните 20 години, да не кажем 100 години назад. И считам, че време е вече и да се осъзнаят някои хора и в България, тъй като от друга страна, тук сме примерно предатели, както каза преди малко, татаро-монголи, не знам какво, а в България примерно сме полуграмотни макета. Ние сме Мегилчука и наковалната. И това искрено ви го казвам на всички тук, трябва да го разберете и да го знаете. И да не ни се сърдите за това, че от време на време се страхуваме и ние. Все пак не сме всички Даме Груев. Мога като последно да кажем, че аз лично не се борам за някаква си българщина, да кажем, Македония. Нашата борба тук в Македония е, вярвайте ми, за елементарни човешки права. Ние се бориме за елементарни човешки права в Македония, тъй като нямаме елементарни човешки права. И това го повтарям, ако може да го запомните. Ние сме под постоянен натиск, постоянно ни тормозат
А защо? Вместо ние да станем линк, който ще ги сближи двете държави, и България и Македония, ние сме всъщност хората, върху които се упражняват всички възможни мръсни методи, полицейски, и това става ежедневно. Значи, моля ви се, това да не е само едно тържество, след което ще се напиеме и ще пееме патриотски песни, него малко да ги задействаме нещата, да си помогнем едни на други, тъй като не върви работата така. Аз се считам себе си за националист, не съм шовинист и винаги съм се борил за демокрация. И мога да кажам още това, да не прекалявам много, съм се възхищавал на думите на Волтер, ще се опитам да го парафразирам. Той казал, че колко и да не се съгласявам с твоето мнение, ще направям всичко, ще се борам до смърт, не знам дали казал така, но ще се борам ти това да го кажеш. Ние в момента в Македония живееме подобна ситуация. Всички ни казват, аз се съгласявам с твоето мнение, но ще направим всичко да не го кажеш. Този парадокс е сериозен и за анализ. И да приключам, просто не знам, ако има сега един пистолет, ще гърмев, просто войни и герои като Дами Груев, като Тодор Александров, Ванчо Михайлов, Марко Лерински, Христо Чернопеев, не знам, да не ги споменам, всичките просто заслужават само едно силно ура! Ура! Ура!